Реформите, стартирали в резултат на интервенцията в Грузия през 2008 година, направиха руската армия достатъчно силна, за да се справи с всеки един от съседите си, при условие, че той бъде изолиран от партньорите си в НАТО. Това посочва в анализа си Густав Гресел. Авторът на доклада извежда три пункта, в които Русия е направила огромен скок. Това са персоналът, структурата и логистиката и ядрените сили. Тук ще отбележа само факта, че заплатите на наемниците в руската армия са увеличени 5 пъти, като броят на военнослужащите е редуциран. Генерал Запрянов отчете факта, че бързината на предислоцирането е основен за руската сила. Ние също се отказахме от армиите, от дивизиите, нали? Ние реорганизирахме войските си, ние имаме бригадна организация, Русия също има бригадна организация, тъй като една бригада е много по-маневренна, много по-лесно се поддържа. Ние също минахме към професионализация на въоръжените сили. Русия мина в тези сили с висока степен на готовност към професионална армия. В крайна сметка Русия разполага с 50 000 човека за бързо развръщане, което е повече от полската армия или от всички балтийски републики взети заедно. И не на последно място, в доклада се отбелязва, че западните политици фокусират вниманието си върху модернизацията на базата на руската армия. Но факт е, че по-важен е фокусът върху реформите в администрацията и обучението на силите. Защото, оказва се, руснаците много добре балансират между модернизацията и доказалите се добри практики от миналото.